Здравейте, боксерия, аз съм Експо, тук при мен е Марто. Да, и аз почвам да сням. Здравейте, боксерия, аз съм Марто, тук при мен е Шпацата. Да, И двамата сняме мапа на някакъв пич. Да, някакъв фут. Намерете честовете и печките, за да направите бутон. Знаете какво? И химия тук. И химия тук забравихме да каже. Няма да намираме бутони и глупости, защото... И Dark Eagle е тук. И Dark Eagle е тук, ама той е някакъв негър. Вау, И яко пърли. си мисля. Даймонда и джъмпче. Добре, джъмпче. Джъмп. Но ли яко? Джъмпче. Окей. О, бе, пак ли се запалях, бе? О, шет, умирам. А, не. Оживях. Айде, умрях. И аз съм рях. Айде, няма да спираме клипа. Добре, започваме. Отново. О, Виждаш ли ми якия скин, бе? да, ето му го якия си. Аби, Бокук. Окей. Ще ви кажа, тия джъмпови деца до лавата не са хубави, защото вижте как напривавате. Окей, изнервих се, край. И бал съм ти фъкания мап. Няма се изнервих, взимам една тъпа вода. Няма да взимаш тъпо. Сори, пично джъмпа е прибан, не виждаш ли? Да, чакай, аз ще взема водата да му стане яко на пиче. Не, аз се хвърлях в лавата водата. Аре, пич, много ли ти яко? А, шет. О, Пак ли са се пали, бе? пич, сори, но... Той е прибан, че джъмп... А, шет. И така. И може да съпортиш при мене. Ще дойда. Значи копиш тука, бонус. Бонус паржолка, оу шит. Бонус филе Джоджан. И тази врата се отваря, портни са при мене. Мисли. Ко да мисля? Кофа, вода, да се изкача догоре. Кой му е да мисля? Знаеш какво ще ти кажа? Аз Шпаци, ето ти една кофа. Ето и на мен една кофа. Защото като другия път, като ви казвам, ще не слушате с шпаците. Казах ми, че няма да минавам такива мапоиди пак да еба. Аз не ги минавам, бе. Така, телепортирай се. Чакай. Няма аз и сега ще дойде. Това е много лесно, ама защо трябва да е тебе, деба, бе? Добре, порт, ама няма значение. Тук остави кофата с водата. Ба. А, шет, лава. Вземам водата и няма... Къде е лавата, бе? Видя ли я? Тях е, бе. Сега ще я махна оттам. Не мога да я махна. Ама Портни къ- са по мене. Аз паднах, what the... Пич, това беше яко, браво, ама... Да. Много... О, ма газ, този мап съм го снимал, ама няма значение. Еми двамата. Не, всъщност не съм го снимал. Да, не съм го снимал. И крика ма за... Кой искаш от мене, бе? Пич, бе, забравя се да сложиш въглен, бе. Има. Има, бе, ти си забравя, бе, да е важно. Тук ще чупа сам да го активирам. Пиши, намери скритата стая, без да чупиш тапирите. О, мага! Виж той джъмп, бе! И да не Пич, ти сме си някакви някакъв. картици, бе. Как скачаш на тъмно, ле? Сега ще ти покажа как скачаш на тъмно. Искаш да ти покажа как да скачаш на тъмно? Искаш ли? Сега ще ти покажа как скачам на тъмно. Гледай сега. Гледай, пич! Гледай как се скача на тъмно и те. А Голстона ще го мерси. Няма. Голстона няма го разтопя. Ай, слагай, бе. Слагай тъпия голстона, бе, деба. Но ма дразните такива мапове, бе. Слагай тъпия голстон, бе. Ето, абе, да те баш пацата, къде го сложи този голстон, бе? Ай, дай го ти тогава, аз ще чакам съпортна. Пичове, просто вижте, опрете си малко мапоите, защото много ме изнервя често. И ще го продължавате, те аз спирам тия фукани епизоди, защото... Аз ги спрях, ма заради вас ги продължих. Да, ама вие правите някакви брутални мапи и направо... Какво да Добре. говоря.
Аре, Кай, телепортвай. нубари, паци, ботове, какво кайте, fuck you, викам. Аз портни И мод, аз. защото... Чакай, тук трябва да копая с лопата. Топа Марто... Не. Да знаеш, че се портвам. Не! Давай, аре давай. Къде не му тия неща. Да няма само лава, защото ще го бал. Тя лопатата се изхъби само като удря. Шпаца подскача. Ай, аз се паза, че копая. Какво? Да. О май гад. Шпаца. Порта се при мене, бро. Фъкайте се. Задача. Те 666. Значи Девет. задачата е Шест. число звяра е. Звяра е. Къв звяра е, пич? Като се е бъгнал нещо е звяр. Пълен изверг. Кой ка звяр? Пълен изверг, бе, човек. Сори, но ще чупим. То виж му. Аре, идвай. Бах ти Браво, бъгнал. ти ми на мапа. Браво ти ми на мапа и сега яко TNT. Да, слагаме, няма да активираме тази ръчка. Аха! Пичи, аз ти минах Adventure мапа и ти казвам, че е падна в някоя лава и едно тъпо. Да, значи чуй Dark Eagle, чуй мене. И чуй мене. Пацата, значи пич и сега... Оправи си Значи. Adventure мапа. Оправи си Adventure мапченце, Защото ти джъмпа, кой ще ти го скочи? Ние да не сме някой да виждам през тъмното. Да, пич, нямаш си някакъв много лут. Ама... Ние ти го казваме, той е комплимент. Да, не че сме някакви рета. Ние, че Покажи. сме расисти, просто си лут. Добре, Добре. това от мен и от всички калфони в този разговор. Чао. От мене не, още Аре. ще продължавам. Ето я печката Аре.